Йорданке, Йорданке. Пак нещо ми играе окото. Ще ми излиза пак май ечемик. О, най-хубавото кучка е най-хубавото куче, Йорданка. Извинявайте. Тук някъде съм си изпуснала брачната халка. С детето бяхме вчера тук на пейката и го преобличах и не знам, нещо е станало и е паднала. Дали не сте я намирали? Той сватбената халка ли? Абе, деца, защо не ги мислите те с работи? Що не внимавате, бе, баби? Не знам, цял ден съм на тази пейка и нищо не съм видяла. Щях да я видя. Ето, ако искаш и ти погледни, Йорданки, ела мръдни са да види момичето, дали е там халката. Ела. Ето, виж. Аз не съм я виждала. Щях да я видя. Чакай да погледна тук. Няма, бе, няма нищо, няма. Не, няма я. Ужас. Ако искаш, знаеш какво, я си дай телефона, ако случайно я намеря, аз ще звънна баби. Само дет не знам как се въвежда. Внучето ми купи този апарат. Въведи си телефона тук и ако има нещо, нали, напиши са халка. И аз ще звънна. Ето. Никога през живота си не бих си дала телефона на непознат човек. Никога! Боли. Айде, миличка. Къде са ми ключовете сега? Къде са те? Ключове. О, майко! Йорданке? Какво? Той е халката на момичето, бе, Йорданке. Пусти му, младиначко, да я правя сега тя с халка. Си натъркам и чемика с нея. Друга да има акъла, Йорданке, друга да има акъла.